Здравейте всички, които гледат това видео, аз съм Gearbox и днес играем GTA 5 с фрак Hero и... Чакай малко, как се пише... Колев! Колев! Ау! Че боли! И се да убия него! Сега не! Трябваше ли сега да му убивате? Днес какво ще правим? Ще купуваме ли... Това бе, нощни клубове. Найтклубс. Ей! Е, стига сте се стреляли бе, значи! Не, убива! Стига толкова са, айде, отваряйте телефоните и да правим бизнес тук. За кого сме се събрали? Айде сега, значи аз дойдох при тебе. Сега трябва да отворим интернета. Отваряйте интернета и ви двамата. Значи сега, отиваме на Money and Service, отиваме на Foreclosure, Maze Bank. Значи така отваряме, отиваме само на нощни клубове. Момчета, кажете ми къде е най-скъпия. Моля ви се, че не го знам. Там до... Най-горе, където е... Ляво. So, West Vinyl Nightclub? Да. Да. И 1,7 милиона. Без проблеми, значи сега Nightclub стайл... Честно, кой да сложа? Мисля, че този средния е малко по-добре. Съм нищо особено, ама иначе пък свети по-така. Направо него ще взема, значи отивам на Lightric. Обаче пуска, я да видим. Какво ли ще е това? Значи има хубави видеа. Това нещо не е лошо с лазерите. Да го правя сега, ако... Някой знае ли как се спря? А, ето, спря се. Значи това ще сложа Nightclub. Кое име да му сложа? А, ще ви изненадам вас, не ми пука. Значи така, екстра флор. Оу, тук обаче се използва леко и като фасилити. Значи има 5. Значи тук ще сложа 4 гаража за коли. Моля ви се, само да опитам танцорите как да са. Де момичета. Ясно, и аз така си мисля, повече ги харесвам. Значи сега. Това мисля, че е... Също, да. А пък мъж и жена, не че нещо, ама по-добре да се кълча друга жена, отколкото мъж. И какво е това? Течен... Ще кажа течен сладолед. Течен лед? Ами... Честно казвам 4,9 милиона, звучи добре, значи купувам го, какво ще кажете? Не, само 4 нещо. 4,9 милиона, аз толкова сръчах. Ето е му видно, да. Добре, тогава купувам го и ето е моя приятел Гей Тони. Ето, впрочем от GTA 4, който не знае, може и да не знаете, знам ли. Така, добре, хайде по-бързо. Чакай малко, какво? Сериозно ли си го сложил? Добре, хайде да се качваме. Не да отиваме до това, до най-хвилно. Чакай малко, мисля, че трябваше да станат CEO за това. Добре, Не, слушахме. Можеш да станеш, може да ми станеш, пак можеш да седеш в Nightclub-а. Че какво? Може да си влиеш в Nightclub-а. Ами ви? Ми, ако не инвайтнеш, може да пием. Са, още сега мога да инвайтна още като влизам. Да, да. А, не, всъщност, сега ще такова. Ще излезе едно кратко филмче. Мога да я кажа. Всъщност мога. Enter your... А, не, не мога. Не мога, трябваше да сме заедно. Но иначе... Не е лошо. Чакай малко, това... Той ми е много познат обаче в началото. Чакай малко, това не е ли лазло? Не е ли лазло това на сцената? Да, той наистина съм облякал като гей. Пълен идиот! Обаче обувките му са много хубави, мисля, че светят. Не съм много сигурен. Ето, че видеоклипа свърши доста бързо обаче. Аз да се кача догоре да видя какво има. Между другото, някой знае ли къде е това... Това... Трябва да има някакво място тук. Мисля, че с врата, нещо подобно. А, ето го. О, леле. Личен офис. Направо като бункер. Ето си е бункер. Нещо подобно. Честно казвам, нищо особено не е. Да, чекай. Ще не танцуваш да виждам, няма да е нищо особено. Добре ли, после ще потанцувам сега. Знам ли какво мога да направя? Има... Имаме ще кажа MacBook. Но все пак Mac имаме. Ще заряме биричко. Същото, може би, значи сега... А, да не ги бъркам, значи...
Ето това тук. Трябва да мога да се. Да, да изляза от твоето. Сила на моя фринф, ако може да може да си продавам ти нещата. Може ли после? Давай, давай, аз отвим. Давай, няма проблем. Така, никой е... Съл... Добре, отивам на стоп. Чай, аз ще ги колекна. Ти стой, че тук съм човек. Чакай малко, аз ще ги колекна. Аз ще ги колекна. Взимайте нещо, ако искате, идвайте с мене. Аз взимам мотора, ми ще взема, който искам. Защото в момента... Чай, ще взимай за мотора. Ами взимайте го аз, тъй или иначе не съм го заключил. Ай, Мишо, карай. Аз трябва да взема трима човека. Ай, при моите шофьорски умения, дето нищо не мога да направя. Със сигурност... Не, че аз умея да карам. Е, със сигурност аз съм разбил колата повече от вас. Не е нещо особено. Само леко ще я взривя. Добре, бе, къде са тия хора? Много са далеч. А, не, не са далеч. Сега да знам кой завой да фана. Добре, значи тук само напред. Е, сега. Да си играя със waypoint. Много време ще ми отнеме. Да сложа waypoint, че после да отида. То може и да ми излезе по-далеч. Чакайте с мотора, нали? Значи мотора и зенторното ми са... Значи мотора ти и зенторното ми са наред. Я да видя как се прави ти нещо. Моя партия го няма. Е, че той си върви с градени. Молеца, не ми разваляй сега музиката. Добре, значи сега... Взех ми първия човек, значи трябва да отидем до втория. Опа, един лек влак идва тук. Добре, Марсел дойде. Малкото блокира обаче влака. Оп, бъй, те скъде изкачат бе, значи? Е, Тони не спира да говори, значи. Ти ги, Тони? Ами честно казвам, вярно, гей си е човек, ама трябва ли да говори толкова много? Те виждаш хората, дето ние играем с тях, те мълчат. Що мълчат? Защото са готини. И могат си го позволят. Не говорят толкова много. Ти ще ми са го направили да приказват, ти ще иде по-яко. Всъщност те са го направили, бе. Е, не точно те да приказват, а... Нали знаеш функцията, дето можеш да включиш говоренето в voice chat-а? Давай, знам и то там. С него и там да си мърда устата някак се тете колкото да я мърда. Добре, значи сега кой взимам? Един е Марсел, дето съм взел, разбра го от името му там, но сега кой ще взема? Ушо, обърни тази кола. Опа, сега взех Head Bartender. Чакай, тази е на бара. Да, те казват ти мито на някой известно уиски. Някой известно, а какво? Да. Да, наистина, дете съществува, наистина. Един приятел ми така. Може. Сега... Понеже не знам... Кой знае колко пътя нататък, ще си измислям на къде да завивам. Добре ден, разбрахме те, бе, Тони. Ето тук вече ще направим... истински филм. Като минем през това. Опа, те ли не можеш да внимаваш ме, значи една кола не можеш караш. Е, поне ги виждам малко отзад тия. Плъснал съм леко колата. Май, честно, V12 шафтър, мисля, че... Не знам, V8 или V12 шафтър е тая кола, но... Бенефектор. Така... Обаче, тук има як мотор. Но сега ще са пръснат. Warehouse Technical. Не знам точно кой е това, но... Ми харесва. Да, мисля, знам какво трябва да правим също. Какво? Да, мисля, трябва да правим. А, Йохан. Добре, не искам да говоря повече с тебе, Тони. Не знам, понякога Тони ми е леко досаден. Въпреки, че започнах да играя с него от малко време. Е, не точно с него, не, ама иначе тя поне някога млъкват ли? Ви влязахте ли ви? Да. А, ясно, значи CEO-то работи. А, ще чакам. Те си кръщават от клуба? Добре. Ами, честно казвам, клуба го кръстих техни... Не знам. Просто взимам сетъп да еквипмент и... Не ми покажа. Е, после ще седнеш като е готово.
Сега... Добре, хубаво. Еми имаме доста тъп... И аз доста тъп. Доста път. Тъй, че ще скипна малко от видеото. 2 hours later. Йеху! Парти! Ето че парти животните идват! Три парти животни достатъчно сами! Така, значи, вие се занимайте с боя, аз тръгвам направо сцената. Тук боя няма. Ето тук има хора, дед ги пригазвам само. А той нещо много бавно, бе. Тогава сложим там. Леко съм... Да, назаде, да, назаде. Извинете, леко съм затънал. Опа, извиняй, ще давам още малко назаде. А, тъско прави там горе, бе. Или тос. Не, него не дей да го трепиш. Той ще... той падна. Когато опитваш да се скриеш бункера е тук на безопасно, нали, място. Няо, леко завой надяво, после надясно. И леко оброд. Как е, летят ли? Летите ли много с тия коли и мотори? Не. Ама аз, вижте как ще въздухам. Кът пуснам музиката, вижте по-назад от мен. И имам гигантска глава. Не случайно пускам музика с този пулт. А, извиняй, пръкна ми главата. Някой се качва ли? Не, някой се качи, карай. Добре, е хубаво. Очудвам колко много тон клони има обаче от лявата страна. Въпреки че има доста големи отгоре, ляво обаче се чуя като се държи тоя наикамел. Маско, от теб ли се чува пак те? Обаче интересно е, от лявата страна се виждат някакви такива цветове и формички, пък от дясната страна нищо няма. So, ако дадеш малко газ по-напред и минеш по-вляво или... Това отгоре, защото лентата отгоре. Ето! Е тази лента с лентите с цветовете. То също има и от дясната страна. Не, от дясната страна има лента, ама от лявата страна има друго. Тъй, вече вдигнахме 70 км в час. Хайде! Хайде! Повече от 70 км не моля, бе. Е, не ме блъскай, бе. Не че нещо, ама тук вече не можеш, ма оби. Това нещо е голямо. Така, тук пак ще да ми хвъркне главата. Молете се спреди, трошиш ми хубавия камион. Да, сега правя там, ще очакам, че ми пусна да варя с тебе. Ми ние без той сме близо, бе, сега. Значи, вече стигнахме почти до клуба. И ти реши да не оставиш точно като сме стигнали почти до клуба. Стига, бе. Да. Значи, аз в момента си правя кражба на камион с тон клони, за да мога да се оборудвам клуба. А ви ма зарязахте! Това ви двамата! Е, поне си докарах тон клоните. И леко получи. Влязахте ли вече ви двамата или? Само един я влязал. Добре, ля, от някой се чува много лошо. Добре, и тия двамата ли станаха гей, бе? Наистина, виж го, иди. Тия двамата просто са уникални, особено Лазло. Айде, той е вляво не му се сърди, ама Лазло, виж какъв идиот е. Окей, трябва да вземем Соломон от LSI. Мине, там се качва Соломон. Не, чакай малко, един от вас, двамата, мой се качи при мене, няма проблем. Соло, нали има още едно място? То са 4 места в колата. Чакай да си взема тази кола. Дама, той е ония открие. О, просто няма да ме чакам, направо тръгвам. Не, Миша, идай. За кой не се качи при някоя? Не знам. Ами, защото карам се. Сега и аз да бъда на негово място и аз ще я да взема тъй. Ще да избера тъй. Аз ще взема за Торунд. Ти ми хареса. Е, ми карай. Само молеца. Блъскай го колкото можеш. Блъскай го колкото можеш, молец. Заради мен, само гледай да не го гръмнеш. Блъскай го, ама не го гърби. Е, сега да видя какво мога да направя. Всъщност не мога да го разбера, това нещо само за един човек ли е сетъпа на целия клуб. Ай сега в момента отивам на LSI. Ама... Много ме изпреваря, бе, човек. Занятна чекам. Ами аз мисля, че поне ти ще правиш. Е сега като поне трябва да... Трябва да посрещаме това на самолета. Всъщност не мога да го разбера, само трябва да го вземем. Допреди малко взимахме хора, после откраднахме техника, сега... Трябва да вземем просто един Соломон. А, ето го! Виждам.
Въй... Кома са боре, чакай. Чакай бе, аз гледам само самолета, не му... А. И вие виждате това, нали? Да. А, е по-добре. Те ще е на ти. На летището на крива. Еми... Може, не знам. Добре, да видим сега. Добре, качвайте са във вашите си коли. Нека да го проследим този частен самолет. Аз направо там ще чакам. А, всъщност иска даунтаун. Мога да стигна доста бързо там. Аз кога ще карам след тя? Не съм минал кой знае на къде. Аз сега имам сега. Що се объркам? Абе, струва ми се сякаш е гръмнал... Сякаш е гръмнало нещо на този самолет. Не, пилота е за 100. Е, добре, значи... Щом пилота е заспал, представя си, DJ пилот. Става като за име, ама баше DJ да е пилот на самолет. Що ме пиле са най-рамиден е пилот. Наистина ли са карали те самолети? Да, да. Ха. Ще си кара някакво самолета на ти? На бандата, заедно с мощта. Да не повярваш. Само ли тук не можем да ги съберем всички хора? Ще се радвате ли да се крашни този самолет или? Е, обаче звука на тая кола много ми харесва. Когато ще да е просто... Джужи някак с те. V12 спорт. И то 4 рада. Леко назад. Аз с този мотор ги съм тръгнал и аз. Трябваше да взема ти директа. Що бе? Мотора не изли? Ех сега, бавене. Поискаш моторе, карай го на задна гума. Си малко по-бърз поне. Или поне го натисни надолу. 5 minutes later. Ей, знаеш колко е красиво това нещо? Да гледаш как пилот ще крашне самолет всеки момент. И то над теб. Тига, бе. Да. Пак падна. Чакай, бе, на къде отива, бе? Виж го, бе. Виж го този човек, бе. Трябваше да кацне само. А, много е тъп, наистина. Виж го на къде избяга, бе. Дай го следваме. Ами, че го следваме, ще го следваме, ма. Моли да бягате. А, той се обикаля. Сигурно, ама... Дейте да оставате под него. Чакай. Спрете и двамата, спрете, иначе няма кацна той. А, кацна. Кацна, бе. Някак си кацна. Да не повярва човек. Или изобщо някой. Виж го къде кацнал. Но не той се отърва. Така, готови ли сте да се прибираме? Самолета къде кацна, никъде сме. Така, нека да отприщя този V12 по магистралата. И да видя колко добре може да се кара. А момчета, кажете нещо, бе, не мога само аз да говоря. Не, те спочна и продължи. Е, много си умен, бе. Васко, много си умен. Ще продължа, няма проблем. Така или иначе май сега с малко трябва да свърши клипа. Някак си. A few moments later. Ей, сега ще позная, защото просто приключвам с това. Първо му пускаха Манчестър Сити, после му пускаха Челси за 570 000. Това оферта. Обаче аз казах ти, че оферти. И какво последната е приех и знаеш от това? Не. Барса. Ам, ти кажи бе, човек. Аз се чудя кой човек те е поискал. Ти си ми говорил за отбор. Да, ти казах отбора, бе. Аз не съм дочук както трябва. Добре, мисля, че това беше за днешното видео, така че благодаря, че ми гледахте и че ни гледахте, нали? Не забравяйте, като харесате ви клипа, се абонирате, ако не сте да му направили. Какво каза? Кой ще ги една с трима джиги? Е, трима джигици. Може и двама и половина, знам ли? И ще се видим в следващото видео. Така че, довиждане и до нови срещи. А, тия двамата се събраха като геви. Йеху, парти!